20 век роди една нова форма на изказ, наречена Jam Session, или както на музикантски се казва мармалад, която всъщност дава свобода на всеки желаящ и чувстващ възможности, способности в един определен момент да се качи на сцената и да засвири с хора, които до този момент нито е виждал, нито е чувал, нито е познавал, нито някога е предполагал, че може да среща. И всъщност формата на Jam Session е формата, може би, на 21 век, именно това, което в крайно време хората да свикнат, че в случайните срещи няма нищо страшно, а напротив се крие страшно много енергия и неща, които могат да подпомогнат страхотно духовното израстване на всеки участващ в това момент. И по този начин да издигнат както себе си, така да помогнат и на хората около тях, хората, които солират пред тях или им акомпанират, по същия начин да израснат и да стигнат едно ново ниво на спиралата, което те дълго време си чудили как да преодолеят, в този момент се случва само за них. And then he did the last A. He was supposed to do it. Yeah, I do I mean, to do the I whole do a song. 10. Yeah. The last A. You want to do the last A of the whole thing? Smiling at me, I got nothing but those very blue skies. But those very blue skies, nothing but those blue skies. The biggest challenge was coming to a country that I've never been to, not knowing the musicians, not speaking the language, and just traveling a long way to do a project. But a challenge in some ways, but in another way it really inspired me because I wanted to do something very different, and I've always wanted to come to Eastern Europe, and I've known my friend Elena for a long time. I've always wanted to come to Bulgaria, and so for me, not a challenge, but not really a challenge. It was a very positive thing, very inspiring, like a spiritual journey. Lost, but now I am found. I was blind, but now I see. Как се приема и народната музика и всичко останало, защото ние правихме едни концерти с наши колеги от естрада и народна музика и се съчета и се получи много добре. И ние пък преминаваме в хубава си моя голос. След това правиме моя голос.
което и сега мисля, че ще се получи. И зато и казвам, че Синор, изкуството, за картината, тя се пренася, песента се пренася. До космоса стигне, предполагам, че това ще сближава хората, макар че разстоянията, които са, казваме, действително, че са надалече. Ние да го правим това нещо, че да има сближаване, че да има допир до всичкото това нещо. Всичко изкуството е нещото, което ще не сплоти и ще направи и да го мислиш.